Хора, днеска сме решили да влизаме в застроената сграда. С тия пичаги. Да видим буртенето, да отидем до буртенето. Цялото е там. Цялото и там говорят. Аз ми карам, съм чула откъде се чуя два още от тези. Май как са бивши отвътре, аз чак да бегна. Аз тук не искам да влизам от прозореца, искам да влизам. Къде през прозореца е? През прозореца? Дет са правя на Спайдърмен. А откъде най-кой гадно е? Аре, давай. Първата е най-яко. Аз с тротката да влизам. Не ли го се чува? Чува съм буртени първия път. Какво стана? Братък се чува буртени, има човек. Тя се щекле, пал майката. Кристина, прелеста буртените тук. А вдолу някой с тротинет. Друго, гад. Да идем горе, да няма някой така на заобиколе, бал майка. Тук вече се подтъпа, ако на някой на заобиколе. Първата стая. През прозорците бягаме. Брат, тук брат, на брат е тук на стария етаж, отгоре са били и отдолу имало човек, пъте отгоре. Леглото. Има ли нещо примесено тук? Да. Какво? Вече и виж Юргана има са бойна възглавница. И преди нямаш ли? Преди беше само Какво се чувало е? От е там. Юргана е местен. Да. Сега ще я видя, с другото ти. Он я бъде местен, брат. Бъдете тук колко? Първо са ще. Не обърса! Отидох преди на положа. Виж? Боря бронята от кола. Тя знаеш какво време тук? Тениската го нямаше. Тук имаш, преди беше и там една тениска. Така ли? Ей, там я бях видял, после е там. Крис, идвай. Къде да се изпира за мен да? Чай ще настъпа! Бърза ни така! Чай ще Брат, настъпа! когато нямаш туалетна у вас. Чай се тръпа да ни настъпа! Зимата да думнем да... Видях някой на заобиколи, това е така. Кое окна за докле? Говори някой ни той. Вземи бронята, бе! Ле колко неща има да правя. В десятката. Да, къде е тази запалка е? Няма никоя, бе. Къде е тази запалка е? Снимай, сега няма просто. Делчев, аз снимам. Делчев, снимай. Стената, стената. Не, го пак да взимай. Чакай, ана, пак го е. Ела тук, и да изпраскай. Пло! Експоз? Експоз? Гръмна, брат. Гръмна. Че да ни изгърби някой Крис. Моля, ако някой ни скочи през прозореца, веднага скачам. Ба, взимаме това големи приятел. Брат, имей си по Я спира пауза. Не чуе. Отчиш го банна, да дишата. Ченч, ма каче сега. Майка ми не. Добре, сега няма Тук има никой. още едно лиго. Тук има още една. То знаеш колко време това? Това са чували, бе. Добре, нататък няма никой. Много гадно не искам. Да. Искате ли нагоре? Да, скри видеото на така. Качам ли са горе? Запомнете някой да ги влезе. Запомнете винаги в ръка тухла. Да, ти гадно. Тук никой няма, брат. Тук никой не са кри вече. То вече никой не влиза тук. През деня. Сега някой да ми дойде. Ами, ой, не ти. Ей, тук, брат. Ей, тук. Значи, миналата година, кача не са поставил, че е тук един спи. И заднъж ние го са викаме само. Изведнъж гледам някакъв съм вдига. Чувате ли долу, когда чувам буртени? Ей, бързо там. Нищо няма това. Бегай, са ги. Справи си. Отдолу чук нещо. Не, Айде, гледай ти нещо. то няма нищо там. Чува са някакви буртени. Справи си на видео. Не. За какво го спирам видеото? Аз ти отворим наркоман, точно да влиза. Чак. Брат, нещо виждам там. Бягай!
По-бързо е. Абе, бунка има! Дами и господа, видяхме нещо да са ломбарди. Леглото беше преместено, всичко направо нови неща. И има и в Кикиневца виждаше сянки. Това беше от нас. Чао!